Почвата е жив организъм. Този кратък филм показва как да възстановим естествения баланс и здравето на почвата. Здравите растения се нуждаят от здрава почва за здравословен растеж и за да абсорбират точно това, от което се нуждаят. За тази цел почвата трябва да съдържа минерали и необходимия живот. Изследванията показват, че широкото използване на синтетични торове води до изтощена биология на почвата, която не може да поддържа здравословния растеж на растенията. Въпросът, който трябва да си зададем, е как можем да подобрим почвата. Отговорът е изненадващо прост, но изисква обяснение. Подобно на всички организми на планетата, растенията не функционират самостоятелно. Здравето и растежът им зависят от партньорството с бактерии и гъбички, които подпомагат растежа. Растенията, гъбичките и бактериите формират невероятна система на взаимна обмяна. Как работи това? Гъбичките и бактериите доставят хранителни вещества от почвата, които иначе са трудно достъпни, а растенията им предоставят захари под формата на глюкоза. Тази симбиоза започва, когато корените на растенията установят партньорства. Бактериите са специализирани в извличането на минерали от почвата, особено фосфат, който е жизнено важен за растенията. Освен това, бактериите изпълняват редица важни функции, включително защита на корените от патогени. Те създават естествена защитна система, която не допуска вредоносни бактерии. Ролята на гъбичките. Почвените гъбички значително увеличават абсорбционния капацитет на корените. Те проникват в микропорите на почвата, където се съхраняват най-много хранителни вещества и вода. Благодарение на тях растенията могат да достигнат до отдалечени минерали и да устоят на болести. 1 грам почва може да съдържа километри гъбични нишки, които увеличават абсорбацията 7-кратно, намалявайки нуждата от вода и конкуренцията с плевелите. Гъбичките получават глюкоза от растенията, а растенията разширяват зоната си на абсорбация. Здравословна биология на почвата. Здравата почва съдържа органични вещества от разлагащи се растения и животни. Тези вещества са източник на енергия за почвения живот. Дългогодишната употреба на торове обаче е намалила органичната материя в селскостопанските земи, което затруднява естественото възстановяване на почвата. Органичната материя е като батерия за почвата. Тя съхранява енергията, необходима за почвените организми. Без нея е почти невъзможно да се постигне естествено възстановяване на почвата. Симбиозата между растения, гъбички и бактерии не е просто партньорство. Тя е жизнено важна. Този естествен процес води до здравословна почва, която дава здрави растения и висококачествени плодове и зеленчуци. Начинът, по който се отнасяме към почвата, влияе директно на емисиите на въглероден диоксид и хранителната стойност на нашата храна. Именно за това изберете Bioeffects България.